С Анатолий и неговото семейство за Анатолий Боса. И точка по въпроса. За Анатолий пачката. За истинската пачка. Иска да поздрави своят син Тони, който ни гледа онлайн. Който се намира в Англия. Тони, да си жив и здрав и да си дойдеш с 13 чувала паунди. Абе, ще ги изпрати той по това. Не, имаше едно друго, забравих. Дето има самолет. Иска да поздрави най-важният човек. Иска да поздрави най-важният човек. Това е Даниел. Това е малкият принц Даниел, заради който сме се събрали. Празнуваме неговата погача. Да бъде жив и здрав. Това са двамата поздравени хора, казва Анатолий. И за Васка, за най-малката на ръст, ама най-голямата жена. За Васка, желязната. Това е жената в Радомирци. Жената Ел Патрон в Радомирци. И за най-големия бартер. За твоя брат. Сега остава да кажеш само поздрава. Да не забравяме Зета, който е в Англия. За Зета, за Калаян. Жив и здрав. Айде на здраве, една песен за слушане. Само за ценители. От малкият Анатолий 100 точки. От тебе си забравих текста. Аз за това не искам да сторя. Midovaya dava tuke desaslares tu me dades mate peneo modireko mate acho mandar moher chucho. От Анатолий специално за Дико. На здраве! Бъдете живи и здрави! Саре почена соломо хайри састи синьо Sinem zorali terena asfa sarinedar rovena mage ova vilestar tela rava medamo shero garabava. От малкият Анатолий специално за неговия татко. Наскалиме, който се намира в Англия. Шей Бенгестан, айри едемнесан. Мия сия дани, агярде сида.
Najma fajda sot e kjera Ka gjavko drumo O barro e te mullesko Të dëma I laci Sa sti pasko Mia si atani A gjarte si da Najma fajda sot e kjera Ka gjavko drumo O barro e te mullesko Të dëma I laci Sa sti pasko Тази ме любима си чакаш Акярган варе Тагюдü ketsan Keryan bante ova ova Parde valenza Nanne managdari Gelhandav moivo Tendaku vel andre Ova noche Bakir ko sabolil Akabater go Tutar baraneti Ma vivo soperiga Kujin yatut ako Akavate kere Şügyum sarunge be Tutar bud cennet Така Тази ще ти изпеем след малко Защото аз не я знам